Здравейте всички, които ме гледат, аз съм Лакър и ще дигаме днес левел ето на този. Играем Mutant Genetics Gladiator. Какво да игра? На това. Така, това е това. Окей. Както виждате, напълних съм се с 227 билетчета. След 7 дни, след колко дни свършва това? Деле и 14 часа. О, супер. Хора, след 14 часа ми дава ето това и ето това. И благодарение на тях мога да си взема ето тоя. Или ето тоя, или тоя. Или мога да си взема един от тях, стига да не е повтарящ. Много ще се радвам. Така, нека продължим с битката. Обичам почивните дни. Хора, заредени сме много добре. Така че... къде си бе? Чекай бе, не ти. Къде е това бе? Fuck you. Fuck you. Fuck. Къде е това бе? Ето ма. Банкър. Банкера. Не. Искам някой, който ще трябва да му дигам лево. Обаче той е по... Така. Гледай, че са здрави такива. Използвам ето този помощ. Деле, взимам и по 19. Това е доста. Не по банкера. Не по банкера, бе, защо е? Защо точно по банкера си ударите? Мразя ги. Така. Най-силният е Дар Деспот, затова ще убия него първо. Това не ми е много силен. Банкера не ми е много силен, но ще стане. Топич, нещо. Оряк за дано. Да, не успя. Така, и банкера, като за финал, ще убие той. Така. Включил съм го на 4, за да може да минава по-бързо. Така и дано на това му дигна левел. Защото трябва да му дигам левел 22. Колко джобове е най-добре. Обичам почивните дни. Лято ето. Пълни джобове е най-добре. 7 левел и е 2400. Това не е за изпускане. Ще го дигна на 22 левел и ще стане машина. Освен това е 5, така че 5 бързина, така че е бърз и се ми е полза. Ще се бие това. Много точно нищо. С времето ще се увеличи силата му. Ета свинкия много я искам. Обаче няма. Няма. Защо няма? Трябваше да убия и така. Защото тя ми взима също много. Не, защото това е. Това е опасение. Да. Помпа не може да я убие. Леле. Поне Оряк ми е силен. 7 лево. Окей. Така. Бум. Къде е тоя бе момче? Ето го и ето го. Ето го. Добре, хора, нещо побърквам. Че лежиш. Да. Красавицата се оправя. Трябва нов режим. По цял ден по-корен ще лежим. Абе, как ще го ми взе 2000 и нещо? Йо, бе. О, май ще се
пада. Май ще пада. Усещам, че ще има провал. Там чувам само провал. Там виждам само провал. Аз съм крал на провал на гълбалта. Така, подписвам се с него нещо метал. What? Диви, то доста стига. Наистина. Цяла етап от това си взе супер много. 1708 лева. На някой взима дори повече, обаче все пак е добре. Супер е. Даже. Аре, чао. То май дига. Дигаш ли? Още една игра и... Петро на активно нещо си е дигне лево. Тук ще използвам Кристиан. Кръстил съм го Кристиан помежду другото, защото ме кефи и това е моето име. Покорем ще лежим. 2600, вау. Силата му е на макс на това. Питворд ще се кача и той е на 22. Да. Къде и той е? Къде изчезна? Аха. Здрави. Красавицата се оказа звяра. Ще ви покажа моя нов режим. Цял ден покорем ще лежим. Трябват ми нужда от повечко помощ в мутанта. Леля, ама тия, че са силни, бе. Верно са силни. Верно. Дере, убиха го. Але. Това няма нужда от помощ, тъй че. Това е най-мука. Аре, загини. Жалко, но смело. Чао. Бяхте свидетели, че Гаргантус взе 8000 места. Живее Гаргантус! Гаргантус! Най-велик си ти. Гаргантус, непобедим си ти. Ла, защо ли те махнах? Сигурно защото не съм у нас. Последната част може би не сте я разбрали, сигурен съм. Кой ми е най-удобен? Ами... Forest ли, не знам как. Не дано той използва помощта, която искам. Така стига то да не ми го убие. Ще мога да направя... О, супер! Дано това да бъде цял на път. Доста лесна победа от моя страна. Наистина много лесна. Много. Цял ден покорем ще лежим. Така, не знам, тази песен просто ми се забила много в главата и мога да спра да пея. 9 лева остана, бе. Пич. Само дет ми свършва това за увеличаване на кръвта и... Хубавото е, че той я раздясалило. Или се раздяса по-скоро след тая битка. Че... ще дига... левел. Може толкова малко да му вземе, бе. Абе... обръкай ми се. Какво стана? Не знам какво стана току-що, обаче не ми хареса. Леле, аз саде. Окей, тия ме разбиха.
Тия сега ще ме побъркат. Тия сега... Нема ме поставят, я да кажа. Нема, много лошо сега ще ми бият. Много лошо. Много лошо ще ме бият и не знам какво ще правя. Биха ме. Биха ме! Как може да ме бият? What the fuck? И още малко взимам така втората звезда. Бронзова. Така, това вече качи левел. Тъй, че съм доволен и горд и щастлив. И тъй. Старите българи вече ги няма. Така, сърцето на Балкана. Оне се. Онди ходен дък. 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 Дък, бе. 38, 21, 49, 44, 58... Але, да. Аре, дар деспот ще се качва. Така. Тия тримата ги имам. С които се бия. Напълно ги имам. Може и тази клипка и ще продължим с още един клип. Може да се направят два клипа. И краят им ще бъде когато изпътя билетчетата. И така. Поне той има много кръв и го убиват малко трудно. Опа, ако стана, бе? Ако стана, май остана сама. Гаджето скъса с нея. И трябва да се утешава. Трябва да я утешим. Днес обаче тази ферма е една от стотиците. Слушам тук някакви реклами. Така. Да видим. Метка го спари. Това изобщо не е техника, това е удоволствие. Добре хора, приключа този клип така и ще се видим в следващия. Хайп! Чао!